Да поканиш баба Марта, а тя да дойде със своя помощник малък Сечко, а след това да се появят и Пижо и Пенда, това си е истинско първомартенско вълшебство. Но, щом водеща е Ася от страната на талантите, всичко е възможно. Добрите чудеса и вълшебства валят до сущ като весели мартенички. А заедно с чудните гости в весели игри се впуснаха децата от детска градина Детелина. Но, както е по традиция, те посрещнаха преди това баба Марта с песен. Талантливата Вяра Шикова от Art Voice Center поздрави децата с песен за доброто и песен за децата на България. А малките чаровничета отвърнаха с много знания за чудния свят на мартеничките и се надпреварваха кой по-бързо ще отговори на въпросите във веселите викторини. С танцуващата мартеничка Маги танцуваха и ръченица, и модерни танци, а с баба Марта и малък Сечко си направиха редица надпревари. Дори огъня прескочиха за здраве. Екипът на предаването Ася в страната на талантите поздравява директора на детска градина Детелина Анастасия Караманолева и целият екип с първомартинския празник. Живи и здрави и до нови срещи!